елеганте всяката прическа. Никой да не пита какво правих нощеска с Анджелина Джоли. Къде сме били? 100 пъти Шунгян, амен, ака ягили. Спорто елегантен всяката прическа. Никой да не пита какво правих нощеска с Анджелина Джоли. Къде сме били? 100 пъти Шунгян, амен, ака ягили. Чоптарикат eu paralia, vest obligat, baš meragija, nosi srce, gardite goljamo, kara Mercedes za 100 bonamamo.